За втора поредна година в Белослав се проведе фестивал на българската шевица. На десетки щандове гостите можеха да видят не само различни везма с характерните за българските традиции елементи, но и оригинални облекла и съвременни преработки, накити, картини, както и литература за обичаите на българите през вековете. Идеята за фестивала се зароди покрай възстановяването на една оригинална риза от мъжки костюм, а ето в момента сме се събрали на едно място десетки възстановщици, творци и следователи, коментира Славян Стоянов, който е организатор на форума. Той посочи, че през тази година участниците са много повече спрямо първото издание на фестивала. Вече втора година провеждаме фестивала, който смея да потвърдя, че има нарастващ интерес. Тази година интересът е тройно по-голям от миналата година. Горе-долу колко са участниците? Участниците като количество са около 400, но тази цифра е така мащабно звучи, защото някои са колективни участници. Иначе щандовите са 63 в пространството. Само за равносметка, миналата година бяха около 24. Елементите от българските шевици са с дълбоки корени в древността, още от неолита, коментира Юлия Боева, която представя на фестивала свои изследвания по темата. Започнала като любител през последните години, тя направила сериозно проучване за везмата в Софийският регион. Само когато някоя фигура, да кажем, е очевидно от по-късна епоха, аз се опитвам да разбера в тази епоха, в която тя е била актуална, какво е означало. Така, например, имам една книжка за конете в шевиците, а конете в нашата култура започват от бронзовата епоха, нали, като фигура, като значение за културата. И така, че всяко нещо според епохата си. Сред участниците във фестивала е и Фондация Българин с тяхната благотворителна изложба в подкрепа на фолклорните училища в България и Националният етнографски музей. В предната ни кампания, която беше в началото на годината, събрахме близо 7000 лева. С тях подкрепихме 5 училища, закупихме носи за котел, за широка лъка, за националните фолклорни училища, за училището в Пловдив, Кирил и Методи, за Сол Климент Охридски в град Добрич. И този път ще подкрепим още две училища във Варна, както и едно в Пловдив и националните фолклорни училища в Широка лъка и Котел. Оригинални елементи от българското народно облекло от различни краища на страната представи работилница Родолюбие. Не само вида, но дори и разположението на дадена част от костюма е представила собственика пред обществото, обясниха реставраторите. Значи месалчето е много важна част от носията, от българската носия. Зависимост от това, от коя страна е поставен, от ляво или от дясно, от ляво е когато си ерген, от дясно се носи когато си женен. По това месалче могат да знаят момите дали те е момък или вече е зет. При момичетата е по същия начин. Виждам, че в последно време месалчето, хората, които са взели носи, не ползват месал, който е абсолютна част от носията. Ние ги призовавам да се поинтересуват, за да могат с едно месал, че това е завършък на носията. Това е част от носията. А твоята какво представлява? Те е шопска. Ние шопите сме първи, които сме хвърлили по тура в България. Ушили сме си панталон, който се нарича беневрек. Черния пояс е абсолютно идентичен за шопите. Виждам доста момчета, които са от шопския регион, които слагат червен пояс. Той не е нашия пояс. Червения пояс е северняшки. Ние шопите носим черен пояс и той е абсолютно задължителен. При калпаците ни е по същия начин. Калпака, ние шопите сме с островър калпак по подобен начин. Значи, белия калпак е за ергена. Кафявия калпак може да се носи от 30-та година, ако вече си женен, сдомен и имаш дете. А черния калпак се носи, когато си над 40 години, вече олегнал. И е строго иерархически, не може да се прескочи това. През последните години се наблюдава едно засилване на интереса към българските традиции, особено сред младите. Надяваме се с фестивали като нашия да предоставим повече информация за обичаите на нашите прадеди, коментираха организаторите.